Здравейте, готини хора! Знаете, че вече половин година моята основна работа е да създавам видеа за вас. Още преди години, когато гледах Meet как работи на различни програми за видеообработка, не съм си представил, че един ден това ще е част от моята работа. Позволявал съм си да наричам някои монитори просто монитори, тъй като не съм се замислил какви са техните основни предимства, а предимно съм гледал refresh rate и response time. Почти идентична е историята и с компютрите. За мен те трябваше да са яки, светещи и ако може с възможно най-голямата вафла на пазара, а именно видеокарта. Към днешна дата обаче нещата за мен далеч не седят така, а май и по принцип не би трябвало да седят така. Именно заради това искам да ви сглобя една страхотна машина, като към нея ще добавя и един много готин монитор, който всъщност става и за гейминг, и за работа обаче. Практически май това е перфектната система, поне според мен, за онези от вас, които искат да играят, да работят и разбира се да създават съдържание за социалните мрежи. Тъй че, приятно гледане! Всички компоненти ще са от серията ProArt на Asus. Линия от продукти, които изглеждат доста стилно, далеч не са лъс, но са така оптимизирани, че се справят с дебели видеоформати, тежки анимации, а разбира се и с любимите ни игри. Ще започна с процесора, който ще бъде i7 14700KF, както и 4070 Super на Nvidia, която е от ProArt серията също. В тази машина не гоним ултимативната мощ на пазара, а по-скоро някаква стабилност и качество спрямо цена. Това е една и от причините да се махна от Premiere Pro. Може би някои от вас ще си кажат направо да мина на Mac, ако не искам никакви софтуерни проблеми. Минах и да ви кажа честно, съм супер доволен, тъй че ако искате едно видео конкретно за това лаптопче, което ползвам, можете да ми напишете в коментарите. Но все пак трябва да има някаква алтернатива с Windows, на която да може и да разцъкаме някакви игри. И да ви кажа честно, наистина не ги разбирам хората с големи компютри. Имам предвид с макове. Та ето я и картата. 4070 Super ProArt. Далеч по-готина на външен вид е от моята 3070 от серията TUF. Отново има златисти акценти, но далеч по-стилни от тези на вече споменатата моя. Някакси не е много релевантно да ги сравнявам, но тъй като съм в тази хипотеза, го правя. Картата изглежда наистина страхотна, както отгоре, така и отдолу. Трите вентилатора са впечатляващи и много трудно можете да ги чуете как работят, освен ако не я напънете наистина сериозно. Дънната платка също е ProArt Z790 Creator Wi-Fi, която отново е много изчистена и стилна и има повече от достатъчно дори и за моите стандарти USB-та, 2 Type-C Thunderbolt, Wi-Fi 6E, 10 гигабита интернет порт, PCI 5.0, перфектно е и ще се справи с всичко, което би ми изскочило в ежедневната работа или пък ден за почивка с любимите игри. Що се касае до дизайн, адски много ме кефи, като всеки елемент издава стил и класа, особено тук при портовете. Освен ако не търсите някаква коледна елхава в аквариум, това дъно определено ще ви хареса. То е перфектното място и за вече споменатият процесор i7 14700KF, като за неговият температурен комфорт ще боцна естествено и водното ProArt LC420, което, спойлър, е наистина мега адекватно за него. За да захраним всичко, все пак ще имаме и тъв компонент, а именно 850 ватовото Gold захранване. Това са основните части на компютъра, който ще ви представя днес. Естествено, имаме си диск, който е само примерен, като разбира се ще може да сложите далече повече, ако имате нужда, както и 32 гигабайта RAM с вече доста по-висока честота от тази, която съм свикнал, а именно 6000 Hz. За да бъде обаче билда максимално стилистически издържан, то ще трябва да посегна и към ProArt кутията, която е PA602, която вече няколко пъти забелязахте в мои видеа. За мен е истински кеф и вълнение, защото дори и самото отваряне на кутията, както и всеки един от елементите е брандиран, но някакси не селски брандиран, изглежда наистина много стилно. Тук идва обаче и един от недостатъците на този комп, а именно размерът на кутията. Тя е брутално голяма, тъй че ако искате нещо малко по-дискретно на бюрото, очаквайте го съвсем скоро в този канал. И ако не сте се абонирали, то сега е момента да го направите, за да не изпускате именно това видео или някой от бъдещите. Благодаря ви предварително.
Та да се върнем на кутията. Тя е голяма наистина, но хубавото тук е, че това означава, че има много място. И да ви кажа честно, усеща се толкова масивна и добре измислена, че дори отварянето на стъклото, контролирането на вентилаторите и още куп други готини неща, които са свързани чисто с механиката на кутията, наистина ме радват адски много. Време е да ви представя и монитора във въпросната колаборация. Имах огромното удоволствие да използвам ProArt Display PA32 UCG. Един монитор, който някой ден ще имам, но тъй като е скромните почти 8000 лева само и единствено той, ще добавя малко по-малкото му братче, а именно PA278 CGV. Това е 27-инчов монитор, 2K 144 Hz IPS Type-C DisplayPort, като разбира се отговаря и с точност на цветовете на DCI-P3 с 95%. Наистина е страхотен за работа, както и за гейминг обаче. Той е далеч по-приемлив като цена, като от нея сваляме цяла една нула. Лишаваме се от много топ газари, които ги има в 8000 левовият монитор, като например хардуерен калибратор, крила, истински 10 бита на цвета и 4K резолюция, но пък тук за 780 лева наистина нещата почват да приемат малко по-нормален вид. Яркостта му е повече от задоволителна, а факт е, че 144 Hz позволява дори да разцъкате на него без да се притеснявате от това, че всъщност не е типичният гейминг монитор. Добре, стига сме разглеждали. Време е да сглобим въпросната машина. Ето така изглежда и вече завършеният компютър сглобен. Стилът и въобще излъчването за мен лично са онова, което ще ви грабне на мига, а работата му това, което ще оправдае вашите очаквания, надявам се. Интериора не е толкова светъл и крещящ, но дизайна и архитектурата му са наистина много стилни. Съпорт бракета, който идва с кутията, също е много добър акцент и наистина показва вниманието и в това отношение от страна на Asus. Отделно кутията е въоръжена с филтри за прах почти навсякъде, което също за мен е още впечатляващо и готино. Тук дори имаме и next level нещо, което е сензор за прах в предната част, който индикира, че е време да почистите. Тъй, че дори да сте от забравящите, има сензорче, което ще ви каже да прахосмучите вашето компютърче. Както вече ви казах и показах, супер много харесвам предният или по-скоро горният панел на кутията. Ръчното контролиране на вентилаторите, портовете, заключването на бутона за пускане и спиране, ресет бутона, наистина всичко си е истинска класика и с лек ретро вайб. Като цяло, акустиката на кутията е просто феноменална, освен ако не пуснете вентилаторите на макс, когато ще започнете да ги чувате, но по онзи заглушен начин, но много задоволителен, който ви носи истински кеф и усещането, че имате много мощна машина. И тук отверка не ми трябва, ако искам да отворя някой от панелите, което също е огромен плюс за мен. Нямаме дори болтове, а само бутончета. Мястото на антената също е мега скандално, точно между задният панел на радиатора и водното. Също така и наличието на колелца е нещо, което е време да спомена в това видео. Тъй като кутията, както вече споменах, е наистина много голяма, хората от Asus са ни сложили и колелца в задният край, ако случайно искаме да доместим кутията на бюрото, без да се налага да изпитваме болки в кръста. А сега да поговорим малко и за работата на въпросният компютър. Да, готини хора, дойде време и за онази част от видеото, която смятам за най-полезна. Тъй като именно в нея ще ви разкрия аджеба каква е причината да направя това видео и каква е идеята зад него, като разбира се ви споделя и моят личен опит и мнение за машината, която сгубих и разбира се мониторът. Нека започна от идеята, тъй като тя наистина ми е супер важна и това е тема, която се чудех как да повдигна. Защото когато говорим за Windows машина и за хора, които искат да правят видеа, т.е. да създават някакво съдържание, да обработват някакви снимки, въобще да вършат някаква работа на
на машината си, винаги става въпрос за една единствена дума и тя е стабилност. И когато се каже стабилност, както казах в началото на видеото, винаги хората казват за Mac и именно така се озовах аз в Mac екосистемата. Разбира се, това е long story short ситуацията, но в крайна сметка имаше доста хора, които ми повлияха около мен, за да мина на Mac. Но нали, както казах, трябва да има нещо и за Windows хората, за онези, които не искат да ходят на Mac, за онези, които искат да могат да играят игри и да работят на въпросният компютър. И точно тук моята идея се пресече с концепцията на ProArt продуктите, които нали, не искам да им правя просто реклама, ами по-скоро да видя докъде всъщност моята идея се пресича с концепцията на тази линия от продукти и тя отново се засича в тази дума, която ви споделих, а именно стабилност. Някаква сигурност, че нещата няма да излезат извън контрол, което много често ми се е случвало с моята предишна Windows машина, когато работех на Premiere. Защото когато говорим за стабилност, не трябва да говорим само за софтуер, но трябва да говорим и за хардуер. И именно това е причината да създам това видео. Вече моят личен експириенс ще започна от монитора, тъй като той е, там ми е може би най-лесно да ви обясня и да, как да кажа, да се аргументирам в позитивното си мнение за него, тъй като той е 27 инча, позволява ни да гледаме филми, да гледаме готино съдържание в интернет и разбира се да играем без да търсим повече място, защото 32 инча вече е съвсем различно животно, 25, да работиш на 25 инча не е много яко, тъй че това е златната среда, имаме high refresh rate, който ни позволява да играем, имаме супер качества, които пък ни позволяват нали, до някъде да сме kind of релевантни, ако искаме да едитваме видеа, т.е. да може да коригираме цветовете правилно и да имаме представа аджиба точно какво виждаме. IPS матрица въобще за тези пари наистина е окей монитор. Ако вие се сещате за такъв, който да комбинира гейминг света и работния свят, т.е. този, който вече трябва да имаме някакви супер добри качества, имам предвид цветови, ще се радвам да ми напишете долу в коментарите. Но лично според мен този ProArt монитор е страхотен. Да, онзи за 8000, който ви споделих, наистина е холи, нали, много ме изкефи, но нали, много съм далече от него, като умения, и като потребности. Да, окей, нали, с хубавото се свиква лесно, ама и тук идва момента да ви разкажа и за компютъра, който сгубих. Да, кутията наистина е много голяма, но идеята зад нея е съвсем различна. Тя е достатъчно голяма, за да може да бъдат вкарани определени компоненти в нея и тя да бъде достатъчно студена и достатъчно голяма, за да може да ги побере. Това е 420 водно охлаждане. Това са карти като 4070, 4090, т.е. доста големички карти. Имаме място за дискове. Няма да ви казвам цените на отделните компоненти, защото не е това идеята на това видео, но пък ако вие искате да ги намерите, ArtDeskBG е вашето място, а промокодът е ZINK, с който разбира се помагате на мен и моя канал, а просто като бонус ви дава и намаление от 1 до 3%. Но стига съм рекламирал себе си и съм просил някаква помощ от вас. Нека продължа за машината. Да, кутията е, как да ви кажа, експириенса да билдваш в нея не е супер як, така да бъда максимално откровен. Но пък осъзнаваш с всяка една стъпка, че не е толкова лошо и че всъщност идеята зад тази машина не е да ти е удобно да сгубиш нещо в нея и да го разглавяш, ми по-скоро един път да сгубиш и да постигнеш онази нирвана, за да имаш една страхотна машина, която да е стабилна, тиха, достатъчно студена, за да може, нали, както да работиш, да я стресираш с някакъв тежък рендър, така и с някаква тежка игра, в която просто да се забавляваш. И тук идва момента и за моят личен експириенс. Знаете, че аз работя на DaVinci Resolve, вече видяхте, че ползвам MacBook Pro, не е най-дебелото MacBook Pro, но е едно от дебелите, вече просто е с M2 Max чипа и мен беше интересно нямах достатъчно много време, разбира се, да направя този тест, но ми беше интересно да видя аджиба дали ще усетя някаква разлика, ако започна да поработвам малко на тази машина. И разлика, то е много относително и не ми се влиза, нали, в някакви тежки детайли, но пък не изпитах някакъв дроубек, т.е. не изпитах разочарование, че тази машина е супер гадна. Да, тя е 20 пъти по-голяма от лаптопа, но нали, да сравняваш десктоп с лаптоп в категория мобилност и размер, нали, не е най-интелигентното нещо на света. Но в крайна сметка, наистина, машината ме впечатли много от към работа и отдавна не бях работил на Intel процесор и смея да кажа, че наистина се справя повече от страхотно и всички тези трудни моменти, в които трябва да ренди някаква анимация, в които трябва да прави превю на някаква анимация, без да съм я изрендил, се справя страхотно.
Наистина, тези честоти на рамта също са нещо, което много харесвам. И като цяло един такъв Battle Station, който може да си направите. Тук е 4077, имайте предвид. Може да е и 9 и 4090. Тогава може би нещата ще са още по-екзотични, но нали, цените тогава отиват в космоса и за тези пари кой знае какъв Mac може да си взема. Но не е това идеята да сравнявам Mac с Windows, ами по-скоро да ви кажа дали получих въпросната стабилност, която търся от тази машина. И отговора е да. В смисъл, не мога да ви опиша колко много съм започнал да харесвам по-семпли машини, по-тъмни, да няма някакво толкова шайни неща. По-скоро харесвам малки заигравки. Такива може да срещнем абсолютно навсякъде в ProArt нещата, които много ме изкефиха. Водното се справя повече от страхотно. Горещия Intel въобще не е горещ, 40-45%, Боже Господи, градуса, простете, нали? И мисля, че стигна, всъщност даже не видях. Може би да е дигнал примерно още 10 градуса отгоре, когато съм го изтормозил, но буквално най-готиното е, че има една скаличка на въпросното водно и мога да си гледаш, нали, колко температура дига, без да има някакви цифри. И никога не съм го виждал да е притеснителен, но в тази кутия е нормално. Да, получих тази стабилност от машината, получих много внимание в детайлите, къде се намира антената, как се слагат, къде се слагат водните, защо се слагат така, къде е мястото за SSD-тата. Въобще, като цяло, идеята, която седи зад ProArt, много ясно се пресича с това дали има система и, нали, група от компоненти, които могат да направят такъв компютър, на който да мога да играеш спокойно и, разбира се, да работиш и да създаваш съдържание. Защото моята работа на daily basis, демек всеки ден, е малко офисна, много, нали, създаване на съдържание, т.е. рендване, прехвърляне на файлове и обработване и така нататък. И мисля, че този компютър се справи повече от адекватно. Надявам се това видео да ви е било полезно и да ви е хвърлило малко повече светлина относно въпросните компоненти и как биха изглеждали те и какво е лично моето усещане. Да, за онези от вас, които може би са очаквали някакви бенчмаркове, някакви цифри, мисля, че е напълно излишно на този етап, тъй като сами може да проверите, имат далеч по-големи хардуерни експерти, англоговорящи от мен, които със сигурност са направили бенчове на всеки един от тези компоненти и, нали, ако сте някакви number фрикове, можете да отидете и да ги видите. Но чисто моят личен опит и, преминаване от една машина на коренно различна е това, което ви казах до момента. Аз съм супер доволен. И така, ако това видео ви е било интересно и ви е помогнало в това да разберете аджеба какво търсите и дали това, което търсите, е било част от видеото, се надявам да го харесате и да го споделите. Също така да се абонирате за моят YouTube канал, защото по този начин помагате на мен и ме продължавате да ме мотивирате да правя подобни видеа. Също така ви споменах и една много готина малка машинка, която ви показах в това видео. Може би тя е следващото видео в този канал, в която сме събрали един много интересни компоненти. Няма да е нищо фенси, а по-скоро ще е нещо от сорта на мега готина гейминг машина, която можеш да сложиш практически почти навсякъде у вас. Тоест да е достатъчно малка, но да е доста агресивна, за да може да играете любимите си игри без да се притеснявате. И в същото време да може да разкачите и да отидете у приятел и да се пръснете от кеф. Отивам да работя по въпросното видео, затова благодаря ви за вниманието и чао!